Здравейте, приятели! Аз съм Александър и днес ще покажа как да изрязвате части в Sony Vegas. Първо, нека да стартираме Sony Vegas. Както видяхте в последния клип, така подредих иконките, защото така ми повече харесва, а и декстопа е готин. Ще качвам уроците си тук и в сайта Чикабрак, за да може много повече уроци да има. Каза да може да се помага на хората. Добре, зарежда. Както видите, тази цветата зарежда. Аз версията, която използвам е 12.0. Това, коя версия използвате е личен вашен избор. То е едно и също с всичките версии. Просто някой не знае как става и затова реших да покажа. Сега отиваме в клипа. Ето. Това си е моят клип. Много е странно, че съм го изтеглил. Трябва да чакате да се зареди всичко. Звука и тия неща. Така, примерно. Искате тази част да изрежете. Натискаме два пъти ето тук, където е това зеленото. И вижте как се маркира целият клип. Е това жълтото с лявия бутон задържаме и дърпаме насам. Е тук нали искахме да изрежеме. Дърпаме това жълтото, задържаме и дърпаме наляво с ляв бутон. Да кажем, е така. И сега натискаме десен бутон, може и по друг начин, но този ще пробвам. Ще покажа десен бутон. И е това, да видите. И както виждате, се премахна. Няма тази част вече. Ако искате да я върнете, трябва да направите така. Или както е това. Дърпате го и вече частта я има. Погледнете. Тук може да си изберете кое да отворите. Ето вече частта я има. А когато пак искате да махнете, дърпате това. И вижте, много прикольно вие виждате. Нито в Windows 7, нито в Windows 8. Готово. Това беше урокът, който показвам как да изрязвате част. Благодаря ви, че го гледахте. Надявам се да съм ви помогнал и довиждане.